Студио 3 продължава във вторник на 24 юни. Здравейте, аз съм Даниел Михайлов. След малко тръгваме към Варна и Добрич, двата най-засегнати от наводненията града. Пети ден репортера ни Деси Жаблянова и оператора Мартин Николов са в най-засегнатите от наводнения райони на североизточна България. Преди това обаче предлагам ви да си поговорим за застраховките и обезщетенията. На телефона е Ивелина Кунева от Ивета Кунева от Българската асоциация на застрахователните брокери. Здравейте! Здравейте! Без малко да ви купувам риза. Сериозни ще бъдем по темата. Обаче наши зрители алармираха, че въпреки изключените си застраховки, полиците им не покриват щети от природно бедствие. Можем ли да разясним на зрителите на какво се дължи това? Веднага искам да кажа, че тук става въпрос за някаква грешка и такова нещо категорично няма. Предполагам, че вашите клиенти, които са ви се обадили, вашите зрители, са имали изключена застраховка гражданска отговорност на автомобилите, а не автокаско. При застраховка автокаско 100% е покрито природното бедствие. Независимо дали е буря, градушка, наводнение и така нататък. Всички природни бедствия са покрити. Ако има застраховка на имота, това е по същия начин. 100% е покрито природното бедствие. Затова предполагам, че вашите зрители, които са се обадили и са казали, че не им се покрива тази застраховка, просто не са имали застраховка автокаско или пък застраховка на имота, а са имали застраховка на автомобила гражданска отговорност, която е една коренно различна застраховка. Тя е социална застраховка и покрива щети, които ние ще нанесем на трети лица. Затова природното бедствие в случая няма значение. Тоест, не е важно да четем малките букви в края на договора и там да не очакваме записана клауза, според която при природно бедствие няма да ни бъдат изплатени щетите. Няма такова нещо. Абсолютно категорично и пак искам да заявя. Имате ли застраховка автокаско? Природното бедствие е покрито. Имате ли застраховка на дома или на имота? Природното бедствие е покрито. Добре, а зависи ли това какво получаваме ние от застрахователя от цената, която преди това сме платили? Тоест, да го кажа с други думи, означава ли ниската цена и ниско, как се казва, пари при застрахователно събитие? Не, значи, първо трябва да уточним за какъв... Ало? Да. Да уточним за какъв вид застраховка говорим. Дали говорим за застраховките на автомобилите или за застраховките на дома? Да говорим и за двата вида застраховки, защото това е важно. Ние имаме една определена застрахователна сума. Застрахователят ще покрие до застрахователната сума, която имаме, съответно на автомобила или на дома. Ако ние сме застраховани за 10 000 лева, застрахователят ще покрие щети до 10 000 лева. Ако, примерно, автомобила целият е погинал или къщата я няма отнесена от потопа, застрахователя ще покрие до застрахователната сума. Както, например, казах, 10 000 лева. Добре, благодаря ви много. За финал, можем ли да кажем на всички, че това, което се случи във Варна и в Добрич, е доказателство, че е добре да се застраховаме? Да, абсолютно. Не дейте да чакате на държавата. Съветвам всички ваши зрители. Не чакайте обезщетение от държавата. Правете си застраховки, за да получите адекватно обезщетение за щетите, които са ви причинени след тези природни бедствия. Благодаря ви за това включване.